Хората постоянно ми пишат, че ако си нисък, няма как да заговориш красиво момиче на улицата и тя да ти обърне внимание. Казват, че е невъзможно. Затова в това видео ще видиш точно обратното. Ще ти покажа реален непланиран подход, където ниско момче, т.е. аз, успешно взима номера на красива висока моделка и си оговаря среща посред бял ден на улицата. Ще гледаме заедно целия разговор, ще го анализирам детайл по детайл, за да можеш да видиш какво направих правилно, къде сбърках. Няма да режа, за да се правя на безгрешен, а идеята е да видиш самата истина. Ще ти обясня защо някои моменти съм решил да се държа по този начин, да кажа това и най-важното ще можеш да разбереш ти самия как също да го направиш. И не забравяй, че не го правя в бар или в дискотека през нощта, където е в пъти по-лесно, а напротив правя го на най-трудното място, на улицата посред бял ден. И това видео си е направо мастер-клас. Повярвам и други коучове ще ти искат сумати пари за тази информация, която аз сега ще ти дам за напълно безплатно. И това ще е може би едно от най-полезните видеа по темата, които някога ще гледаш. Така че изгледай видеото до край, защото абсолютно всяка секунда е важна. Да започваме. Здрасти, как е? Исках да кажа, че те харесвам. Как се казваш? Който предизвика. Никой не ме е Така, още от самото начало искам след това да започна, че много от вас чудят, леле, ма как да започна разговора, леле, ма как така ти каза това още в самото начало. Брат, що пък не, то е идеята да е нещо забавно, да не е скучно. Така че, що пък не, пробвай някакъв пикъп лайн или просто кажи здрасти. Да, аз реших така по-болд, директно да започвам. Предизвикал, съдбата ме предизвика. Не е вярно някой от... Не, глупости. Как се казваш? Магдалена, приятно. Магдалена, приятно ми е. Джоджо съм аз. Как? Джоджо. Джоджо. Да. Как ти искаш? Това ми е истинското име. Джоджо. Да. Да, тук малко послагах, но как ти да е. Малко нестандартно, знам, ама... Да. Между другото, много сини очи имаш, като океан, направо се губи човек в тях. Аз също си мисля, че някой те е предизвикал. Глупости, цяло... Иде така. Знаеш какво? Цяло просто, нали, тук чаках приятел да дойде, обаче си викам, нали, видяхте си, викам, няма как, нали, да не дойдат да заговоря, после ще съжалявам, ще мисля какво би било и така нататък. Много мило. И затова, да, реших да дойда. А ти не ми се струваш българин, между другото. Така ли? Да. Ето, сега искам да ви кажа тук още от самото начало. Нещата върват доста добре. Бих казал защо, защото ето тя се интересува от мене, задава въпроси, т.е. това какво означава, че има някакъв интерес. Нали, даже и първоначално, нали, като казах за името си, започва пак да ме пита, нали, много това е интересно, дъра, и сега ме пита, ама ти не си българин, май. Тоест тя започва с въпросите, кой се интересува, значи плюс, положително, добре. Да, интересно. Наполовина съм българин. А другото? Руснак съм наполовина. Да. Да, има нещо. Така ли? Да. А ти? Аз не си изцяло българка. Аха. И че ми казват, че аз също имам руско излъчване, ама не знам. Цяло и много хубав глас имаш, не знам, много е такъв. Много благодаря. Няма проблеми. А какво е това с кода? Да не би сега си на работа? Така, и преди да продължим, е много важно, като даваш комплименти, да са искрени, да е нещо реално, което мислиш. Но много повече това помага и като цяло и комплимент се чувства доста по-добре, защото е реален. То се усеща, че е вътре от душата ти, а не е просто нещо, което си измислил. И друго нещо да ти кажа. Повечето казват, много си хубава, много по-добре е да даваш комплименти, които са много специфични за нещо. Ето, примерно тук, нали, гласът ти, очите, нали, нещо конкретно. Още по-добре е, когато е нещо, с което тя се е постарала да го направи. Примерно се облякла по някакъв начин. Нещо е направила, а не се е родила по този начин, ако ме разбираш. Да, общо да те чакам на агенцията ми. Ага. Да, букер ми да дойде. Букер? Да. Какво е това точно? Аз не разбирам, не знам. Ето това другото нещо, което си да добавя. Ето веднага, аз не знаех нещо и я попитах. Съвсем нормално, нали? Това е човешкия разговор. Ама много от вас ще се притеснат, ще се чудат, брат, не знам какво е това, или ще се направят, че да знаят, защото се притесняват да не се изложат.
А напротив, питай, нали, това е идеята на разговор. И точно това е, защото аз искам, нали, да стане разговор. Аз реално се интересувам от човека. Аз съм модел. Ага, като цяло да, не се и очудва, в смисъл. Какъв шок. Само една секунда. Добре. Освен букер ми чака ми приятелка. Ага. Като цяло да не би сега да има някаква фотосесия да предстои или... Не. По принцип не се разбрахме след снимките, обаче букираме моя среща и аз трябва да изчакам срещата и след това да ходим да ядем някъде. Ага, а то букер е, т.е. той се занимава с тебе да ти организира сесии за... Да, точно. Много добре. Познах, yes. Бивате. Нали? И ето, тук защо реално се получава адекватен разговор. Защото аз я слушам, тя какво говори. А в повечето случаи, какво става? Въобще не я слушаш, мислиш си, до сега дали тя ме харесва, или да питам за номера. Ти въобще не слушаш тя какво ти говори, ти си в мислите си, в главата си, притесняваш се, а напротив трябва да си там, вътре и реално да слушаш човека от среща и да се интересуваш от него, да задаваш въпроси. А ти си постоянно в главата си, това казах ли го както трябва, тя какво мисли за мене? И затова нищо не се получава. И в моята коучинг програма Проект Аз 2.0 на точно това уча клиентите си да могат да са уверени и реално да слушат човека от среща, реално да има комуникация и разговор. Това е изключително важно, независимо дали заговаряш момиче или просто искаш да се сприятелиш с някого. Не бъди в мислите си, не бъди в главата си, кое как си казал. Фокусирай се върху човека от среща, опознай го. В смисъл, той не е баш шеф, обаче пак се едно скаутва модели, нали? Точно това да ти кажа. За фотосесии. И от колко време се занимаваш с това? 2 месеца. 2 години. 2 години. Ето, и друг въпрос, който често ми идва. Ма какво да си говоря с нея? Ние сме напълно непознати, какво да кажа, какво да прави, леле. Ето, просто като си заинтересован и разговор става съвсем натурален. Мисъл, ето, примерно тя разказва за това с букер, че е модел и така нататък. Аз сега я питам, нали, от колко години се занимаваш с това? Това е чисто нормален, логичен въпрос, но това ще можеш само да се сетиш да зададеш този въпрос, ако реално слушаш човека от среща. Това са такива последователни, логични въпроси. Години. 2 месеца. А ти на колко си между другото? На 18. Добре, супер. А ти? Колко мислиш, че съм? Колко ми даваш? Сейф сме тук на 18. Безопасен съм. Yes. 20. И една. Близо беше. Добре съм. Да, цяло добра си. И затова предлагам да си разменим контакт, да правим нещо забавно. Добре. Да. Тук нарочно вече, нали, тръгнах за това нещо, за което дойдох, реално да иззема контакт. Най-добре е винаги телефонен номер, не Инстаграм, защото Инстаграм си с всичките други симпове, докато телефонен номер е по-лично. Първото на ръка. Второто на ръка е още по-добре, ако можеш дори в самия разговор да си оговориш самата среща, кога и къде. Тук ние не сме се разбрали за точен ден и час, но това сигурно ще ти помогне реално да се срещнеш с нея. Защото много често дори да вземеш контакт, това не означава, че ще се видиш с момичето и че тя ще отговори. Да правим нещо забавно. Какво забавно? Ето тук се интересува какво забавно. Ето, пита. Значи, енгейджва в самата комуникация. Ти, примерно, какво обичаш? Аз цяло ме кефи, можем, нали, боулинг да направим, нещо такова. Хайде. Айде, ще е много яко. Имаш ли Инстаграм после? Добре. Ето, тук също, ето какво измислих? Боулинг. Защо боулинг? Много от вас не знаят какво да правят на първа среща. Дори да вземеш контакт, дори да си оговориш среща, не знаеш какво да правиш на първа среща, къде да заведеш. Много от вас правят много жестоката грешка да отидете примерно на кино. Човек, защо да я кариш на кино? Това отидеш с някакъв непознат, да гледате 2 часа филм, да мълчите. Какво ще научиш за нея? Като цяло, постоянно го използвам във видеото и сега
трябва да го мехна този лош навик. Идеята на първата среща е да опознаеш повече човека, да разбереш за него, да разбереш дали има някакъв смисъл да продължиш с този човек, да се виждаш. Нали, това е идеята, да опознаеш човек. Друго, което не бих препоръчал е да ходите примерно на вечеря на първа среща. Много е тъпо, честно казано, и много и момичета не го харесват това, защото сте напълно непознати и някакво вече един срещу друг нагъвате, ядете един пред друг, не знам, някакво странно е. И освен, че е странно и ще излезе скъпо, за какво? Като може да не си заслужава. Затова ще ти издам тайната за най-добрите места за първа среща. Първо, най-просто елементарно да отидете на разходка, да заведеш на кафе, така ще си говорите, ще се опознаете един друг. Пък ако не иска, защото и се струва прекалено ефтино за първа среща, иска по-така фенси, да? Значи супер за тебе! Още от началото разбра, че тя не струва и няма нужда да се занимаваш с нея. Други готини места за първа среща са, както казах в това видео, примерно боулинг. Готино е да правите някакво активити, някаква дейност заедно. Примерно може да сте дори двамата срещу нещо. Това е още по-добре. Примерно, да знам, нещо от сорта на escape room. Примерно. Защото когато правите заедно някакво действие, някаква активност, това ви сближава. И хем е и забавно. И в същото време може и да си говорите и да опознаеш човека и хем да правите нещо готино и забавно. Примерно ето сега може да отидете на кънки, на лед. Много различни варианти има, но това е идеята. И точно това е една от темите, които покриваме в проект Аз 2.0, защото е много важно какво ще направиш на първата среща, къде ще я заведеш, а не само да заговориш момичето, защото повечето от вас жестоко се провалят на първа среща и не е случайно, не е просто така. Така че продължаваме. Така. И сега ще ти звъна, за да си имаш и ти моят номер, да не се притесняваш, някакъв непознат ти звъни. Ще запишеш, готиния пич, от Витушка, бъдещ съпруг, нещо от този сорт. Децата ми. Да. Може би. Да, бащата на децата ми. Бащата на децата ти. На децата ни. Абсолютно. Харесва ми как звучи. Според мен ще са доста хубави деца. Аз поне така мисля. Да, поне и двамата сме светли някакви. Нали? Но най-важното не само светли външно, но имам чувство, че и вътрешно като цяло. Да, и двамата сме такива свободни. Да. Въобще не трябва да те е страх от време на време да пускаш някакви такива базити, да си по-еджи, да говориш дори положително за себе си, както тук видя как аз започнах самата шега и реално на нея й хареса, защото тя я продължи по собствения начин. Бащата на децата й, И аз какво направих? Потвърдих това, което тя каза, т.е. и аз played the joke, и аз тръгнах по самата шега и разширих, от самата шега и по този начин какво показвам, че на мен също ми харесва нейния хумор. За момента от разговора доста положителни знаци дава. Ето, примерно това, че тази шега я направи супер. Другото, което когато заговаряш така момичета е много хубаво да правиш точно и такива шеги, каквато тя направи, такива в дългосрочен план. Примерно, кога, там, че ще имаме деца, че ще се женим, не знам си какво, защото жените обичат точно да мислят в бъдещето и че нещо е дългосрочно. Цяло грееш доста добра енергия, наистина. Много добре. И ти? Ето и аз тук, тя каза и аз тук точно това гледах, повече се фокусираме, казах много добра енергия, и вътрешно, защото не можеш само не мога да говориш много си красива, много си готина. Всеки това го казва, всеки втори. Какво си мислиш, че тя не го знае, тя го знае. Но е съвсем друго, когато кажеш нещо за какъв човек е, енергията ти, така нататък. Дори можеш така и да спреш някой момиче, точно за да не й даваш веднага тази валидация. Ти казваш, здрасти, много си хубава, да кажеш, примерно, здрасти, много интересна енергия има около тебе, затова бих искал да се запознаем, как се казваш. И така, много по-интересно звучи и не е, такова веднага, да й даваш тази валидация, тя се чувства над тебе, и все едно ти я гониш. Благодаря. Какво се занимаваш? Аз какво се занимавам? Много добър въпрос. Като цяло, виж сега. Доста неща и като цяло да видим по-нататък, защото сега не знам да не те вкарам в някаква опасност или такова, ако колко рано разбереш, аз все пак мисля за тебе и такова.
И шегувам се, разбира се, шегувам се. Да. И между другото от началото забравям да те питам, къде... Така, затова исках да кажа, много от вас правят тази грешка, че директно още от самото начало разказват всичко за себе си. Това е страшно тъпо, човек, страшно тъпо. Идеята е да си мистериозен, да казваш много малко неща. Колкото се може по-малко тя да знае за теб, повярвай ми, толкова по-добре, защото тя в главата си ще направи много по-интересни сценарии за теб и твой живот, отколкото той е в действителност. И не, това не е лъжа, ти не се преструваш на никой друг. Напротив, просто си по-интересен, защото не даваш цялата информация, не даваш всичките детайли. Това е в мисленето на жените. Те обичат въображението, те обичат да мислят тука, нон-стоп, какво би било, каква е истината и така нататък. А ти веднага директно казваш, примерно, аз съм IT специалист. И добре, тя те попитала това, хубаво, ти си разбрал. Тя е разбрала отговор и какво? Cool, I guess. Готино. И какво? Нищо не следва от това, от тази информация, която тя знае за тебе. Знае истината и какво? Ултра скучно. Не става. Затова даже, нали, може да се побазикаш, нали, както аз тук опитах нещо да измисля по-интересно. Така че не я давай тази информация. Колкото знае по-малко за тебе, толкова по-добре. Къде го имаш това? Който усмивка? Направо не спира. Това ли е приятелка ти? Здрасти. Гледайте, тук е много важен момент. Здрасти, как е? Джорджо съм аз, гаджето на приятелката ти. Ето идва тук приятелката и много от вас какво ще направят? Напълно ще се нацерят от страх в този момент, напълно ще приключите. А напротив, трябва да си чил, да си уверен. Въобще това да не ти пука. Ето виж, даже напротив това, което аз направих станах от уважение, запознах се даже напротив и казах, че аз съм гаджето на приятелката й. Така че ето виж, напротив трябва да имаш тази увереност и да ги казваш тия неща, да не ти пука. Да, не мислиш, че ще сме добре, не мислиш, че си отиваме. Охрана съм приятелка. Тя те пази. Да. Значи... Ето виж как, ето прям казвам, тя те пази. Виж как и показвам, нали, че я слушам. Това е много важно, да даваш такива знаци на човека от среща, че го слушаш. И другото, което е забелязал, е си как, ето, разговора колко е дълъг и ще става и още по-дълъг. И по-нататък ще ти обясна защо. Ще видиш. Тоест трябва да мина през нея първо. Цяла смисъл, че ще сме добре. Ти какво ще кажеш? Моля! Ето тя каза, че ни харесва, че как изглеждаме заедно такова. И сега много от вас, силно ще се натъжите, ще ви падне самочувствието или там напълно ще си загубите думите, въобще ще потънете в дън земя. А напротив, какво ти пука, това е нейното мнение, много важно. Ти какво си мислиш, тя 100% приятелка ти постоянно я питат и на нея е кофти, че нея не я питат. Край, според мен не трябва да разчиташ на нея, тя те подвежда. Ето виж как, напротив е сега дали е ти неща, които казвам, ама не трябва да разчиташ на нея, тя те подвежда и виж, тя се съгласява, вика да. Така че за сега много зелени флагове, много добре върви. Но точно е това, че не ме е страх и че имам достоинство, имам уважение към себе си, обичам себе си и ето то си показва. Просто енергията около тебе, тя привлича хората. Не е само до това как изглеждаш и колко си висок. Така че... Харесва ми така. Ето сега даже седнах с тях, така че тримата вече сме седнали. Да, но ето вече ме знаеш, вече често сигурно ще се виждаме, не знам. Сигурно съм. Ако и Дан. Ти ще й дадеш, аз... Бяхме, че това е мъжа ми и бащата на децата ми. Нали така? Да. Нямаше да само 10 минути. 10 минути, обаче аз съм, нали, със сериозни намерения. Като цяло трябва нещо да се гради, нали, в бъдеще дългосрочно. Не съм, нали, за някакви кратки тъпоти. Не мога да се смихам повече, Полина.
И да, и ето, и тя обаче пред като и въобще не се е дава, постоянно е по позиция, но и аз не се давам. И знам, нали, това, което сигурно искаш, то се получава. Първо трябва да го повярваш в майндсета и после става. Да. Ето, да. Тя разбира. Че някой го е пратил при мен да дойде. Той вика не. Как ме гледа, брат? За мене? Не, може би съдбата ме е пратила, не знам. Да. Чакам един приятел да дойде и просто не видях приятелката ти и си викам, няма как. Представи си наистина какъв е шанса, точно нали, ти и аз сами, тука, на тази локация, това време. Моля? Чакайки приятел. Да. 7 милиона човека. Не, айде. 2 милиона София. И като цяло даже добре, че той закъсня, защото ето нали. Ето, да. Добре, че иди да закъснява, че аз знам. Да, тя наистина ги бие. Не, моите приятели, моите... Не знам. Да? А между другото, това е естественият цвят на косата ли? Да, в смисъл, моя естествено с леки. А тук тия момчета видяха човека с камерата и почнаха нарочно да го дразнат тук и да пречат по средата, така че да сори за което, но това е. Обаче за щастие той успя да ги разкара, така че... Ага, цяло много ти отива. Благодаря. Накарахме да го. Накара ли се те? Накараха ме и предложиха и аз викам, окей. Ето виж, примерно тя дава някакви такива малки детайли или как да го нарека, такива фрази, под примерно вика, нали, накараха ме, нали, за цвета на косата. И аз веднага, накара ли се? Тоест, нали, е така по този начин ти отваряш човека, да сподели повече по темата, защото повечето от вас какво ще направите, аз ще кажа нещо такова, те вие ще се направите, че сега нищо не сте чули. Напротив, явно човек, щом това го казва, иска нещо да сподели, обаче точно е така, ти като му покажеш по този начин, че е чут и той събира, нали, смелост да сподели за нещо, което нали, иска да сподели. Просто е това, че много от вас нямат никакви комуникационни умения, просто нулеви. Колкото хора аз се виждам и такова, много хора наистина въобще нямат никакви комуникационни умения. И точно на това уча в проект Аз 2.0. Не е просто нали, някакви фрази, защото както виждаш е важно да можеш добре да говориш. Нали, като изключим факта, че постоянно нали, казвам като цяло. Да. Каза ли си ти, че така повече ще ти отива? Разбирате си неща, така че аз се доверявам. Но все пак не дей да се доверяваш нали, напълно. Да, аз говоря за нещо са външни лица, да ми кажат. Не знам, продай се, няма да става. И особено това, дето много ми харесва, че цяло си такава естествена. Да. Защото като видя такива момичета, дето нали, са взели четката за боя, топнали се в кофата и са минали отгоре, хич не е моето. И се надявам, нали, поне както си отвън, нали, красива и отвътре да си с чиста душа. Така ли е? Така ли е или... И ето виж и другото, което че постоянно те като казват нещо, аз се включвам винаги в разговор и аз задавам някакъв въпрос. Точно така става разговор, че все едно сме всички заедно в него. Виж как аз реално си стоя с тях и си говоря, все едно сме си холмите, все едно си се познаваме от сумата и време, а не все едно сега току-що съм се запознал с тях преди 5 минути. Това е идеята. С какво се занимаваш си, ми каза? Ето, виж, тук пак пита това, аз какво се занимаваш, защото ни дадох отговор на въпроса, съответно ни става още по-любопитно. Това е идеята. Това е идеята. Освен на наркотиците и диволството. Глупости, Маня, въобще това си го слага, въобще това не съм го казвал. Да те набия просто. Да. А на колко са? Колко мисля, че съм? Ето, аз да. И тя също, да. Ето, виж и видя ли как е, примерно, има някакви такива моменти, няколко секунди, как
Всички мълчат, няма какво да се каже. Това е нормален момент, но много от вас ще се присънат. О, awkward момент, леле, конфузен момент, леле, няма какво да си кажем, всички мълчат, трябва да измисля нещо, какво да кажем. Релакс, успокой се малко, нищо не е станало, това е нормална част от разговорите с хора. Не е задължително винаги 100% от времето да има какво да кажеш. А и повярвай ми, щом ти това си го мислиш и другия човек от срещата си мисли, сега какво да кажа. Така че ако ти просто се успокоиш и си чил, трябва човек нещо ще измисли. Така че... Занимаваш? Чакай сега, дай. Ето, пак пита. Явно е много интересно. И точно, ако бях казал в началото, интересът умира. Скука. Дай му малко време да се опознаем. Примерно, сега добре, като излезем на следващата среща, сега като ти разкрия всичко за мене, Винаги има какво да си какво ще си говорим? Винаги има. Ето тук може би това направих грешка, че ти казах реално какъв е плана. Това е. Че не трябваше да ги разкривам. Нали, че... после какво ще си говорим като отидем на среща, сега като ти разкажа. Това може би беше тъпо, не трябваше да го казвам. Просто аз искам да знам, трябва да преценя. Не е за малки момичета. Сериозна работа. Сериозна. В добрия смисъл, не е... Дори истината, че даже няма как да им кажа с какво ще се занимава. Какво ще ми кажа? Че снимам видео в YouTube и точно питам такива. Се запознавам с момичета като вас. О, боже. Аз за първи път сядам днеска, направо. Цял ден си на крак? Да. Що така? Имахме ние. Ето и сега казва, че за първи път сяда, защото цял ден е била на крак и ето логично да попиташ защо, какво си правила, нали. Communication skills. Пътници, Маля сега ще ви покажа как бях облечена. Ние след 5 минути трябва да тръгваме, че имаме резервация. Да, добре, и аз трябва да тръгвам. А той къде е? Там към края. Той те чака. Тук добре ги измислям нещата. Да, само ми цяло ми писа и такова. Реших да продължим разговора, защото ми беше приятно. Беше ми много приятно да се запознаем и така. Така обърках и брат. Случва се сега. Вече обърках Магдалена. Ти как си кажеш, аз забравих. Извинявай. Г започва. Габриела. Габриела и Магдалена. Ама ще кажа минус една точка. Минус една точка. С Инстаграм, защото просто много трудно си ползвам. Да, добре. Там за работа. Ето виж и тук даже това е финален даже плюс се вижда, защото тя може да си остави, нали, просто си имаме номерата, обаче ето тъй като тя използва повече Инстаграм, ето искаше даже и Инстаграм да си имаме, т.е. това какво означава, че шанса е за да се видим, реално е доста голям, защото тя има ли някакъв интерес. Ето сега да ти кажа защо реших да дам от времето си и да проведа такъв дълъг разговор, а не просто да отида при нея и да й кажа здрасти, много си готина, може ли един Инстаграм? Защото колкото повече време проведеш с този човек, толкова повече ще разбереш за него, толкова повече тя ще има по-дълбока връзка с тебе, емоционална връзка и толкова е по-голям шанс да излезеш с нея на първа среща. Помисли чисто логически, тя е доста красиво момиче, ето модел, т.е. нея постоянно я спират и т.е. нали, трябва да има някакъв начин, по който ти да се отличаваш и т.е. при момичетата това е много важно. Емоционалната връзка, която изграждат с тебе. Не е както при нас, при мъжете, дето просто мога да видим някакво момиче за 5 секунди, някакво красиво момиче и вече, нали, ние сме окей с това. Не, тя иска да разбере повече за тебе, да има някакво емоционално привличане към тебе. За това и колкото повече по-дълго време проведеш с нея, толкова по-голям ти е шанса да излезеш с нея. И в случая беше супер, защото тя имаше време и беше в точно правилния момент. Разбира се, понякога ще бързат и няма да могат, нали, както тук 20 минутен разговор, а ще е 2 минути. Нали. Зависи от ситуацията и от човек, защото както виждаш, тя доста
отговаряше на моята енергия. Така че ето го за всички мрънкачи, които обясняват, брат, няма как да стане, аз съм нисък, или няма как да стане, те са, момичетата са в Инстаграм, няма как на живо да стане, те някакво странно се държат, не разговарят с тебе, не са... Само оправдание, ето виждаш, че става, да, може би няма да стане с първата или с 10-та или с 20-та или с 300-та, но повярвай ми, ако заговориш 1000 момичета, няма как да излезеш на срещата, разбираш? Аз затова се дразня, защото имаш сума ти оправдание, говориш, те момичета са такива, те момичета не знам си какви, а ти какво направи? Ти колко момичета седна да заговориш? Помисли, примерно за последната седмица или последния месец или дори последната година, има ли поне 10 момичета, които ти си заговорил, за да мрънкаш и да се оправдаваш, че то не ставало, че то... Ти какво направи за последната година? Какво направи? Замисли се. Какво направи ти? Къде са ти действията? И точно за това, ако ти е писнал с оправданията и искаш най-накрая да излезеш от сянката, да си истински мъж и да трансформираш живота си за 30 дни, то кандидатствай за проект as2.0, линк в описанието под това видео или като влезеш на projektas.com. И през тези 30 дни аз лично ще се занимавам с теб през цялото време, за да съм сигурен, че ти ще имаш успех. Независимо каква ти е началната позиция, може да си някой, който не го е толкова страх да се запознава с момичета. Обаче има нужда до себе си да има човек, който да е постоянно до него, да го подкрепя, да го държи отговорен, да му казва, айде давай, заговаряй, как се справиш, да ти анализира разговорите. Може би искаш да се подобриш, да дигнеш нивото. Или може би си някой, който е напълно от нулата, където въобще не можеш дори да кажеш здрасти на непознато момиче. Независимо какъв е твой случай, аз ще се погрижа ти да имаш успех и да промениш живота си веднъж за винаги и това да е най-добрата инвестиция, която ти ще направиш в живота си. Също така предлагам и 1 на 1 платена консултация, в която можеш да си запишеш час, да споделиш проблема си, да те изслушам, да ти дам конкретни съвети и план за действие. Така че ако може би предпочиташ това, то има линк за платената консултация също под това видео. Напиши долу в коментарите как ти се стори видеото, беше ли полезно и това е всичко от мен и ще се видим в следващия бенга. Wow.